Цанова. Над 40 деца са в болница в Разлог с хранително отравяне. Децата са от София и са били на Зелено училище. Наживо от болницата, в която са настанени учениците, включваме Мариета Николаева. Здравей, Мариета! Какво знаем за състоянието на децата в момента? Добър ден от болницата в Разлог. Броят на децата, на натровените деца, които се приемат тук в болницата, постоянно се увеличава. Първоначално тук са постъпили 15 деца с хранително натравяне. В момента броят им е 38. Децата са от столицата, те са ученици в 3 и 4 клас. Били са на Зелено училище в хотел в Банско. Снощи след вечеря са се почувствали зле. Получили са типичните за хранително натравяне, повръщане и стомашно неразположение. И през нощта поспешно са били докарани в болницата в Разлог. Децата през деня са обядвали с роло Стефани, а за вечеря са им били дадени пилешки бутчета с ориз. Състоянието им към момента е стабилно. С тях и с родителите им, които поспешно рано сутринта пристигнаха тук в болницата от София, се срещнаха нашите кореспонденти от Благоевград. Децата са от 1 до 3 клас. Идеята била да прекарат 4 дни в зимния курорт Банско по повод почивката около Деня на народните будители. Настанени са в голям хотел. Снощи обаче, след вечерята, едно по едно започват да се оплакват от характерното за хранително натравяне стомашно неразположение. В 7 сутринта 15 деца вече са настанени в болницата в Разлог. Бройката постоянно се увеличава. От София пристигат и родителите им. Сутринта ми се обадих. 5 часа. Някакво хранително натравяне, най-вероятно, предполагат, защото групата все повече се увеличава масово. Тази група нощи, която е от София, са около 90 деца, тук са около 30, но се увеличава постоянно. Към 10 часа настанените в болницата деца вече са 40. Състоянието им е стабилно. Лекарите са на мнение, че причина за натравянето е храната, която са яли в хотела. Роло Стефани за обяд. За вечеря ядохме бутчета с ориз, краставици и домати. През нощта ни заболя корема, повръщахме. Родителите имат постоянен достъп до децата си. Ситуацията е разкошна, но трябва да има виновни. Заради големия брой пациенти, ръководството на болницата освобождава цялото хирургично отделение, за да ги настани. От болницата в Благоевград също имат готовност да приемат натровените, ако се наложи. Здравната инспекция и Агенцията по храните проверяват случая на място. При мен е директора на болницата, доктор Божидар Велев. Господин Велев, продължават ли да пристигат деца? За момента преди малко ми съобщиха, че още едно дете е постъпило. Какви са оплакванията им? Какво е състоянието им? За момента състоянието на децата е сравнително стабилно. Реанимирани са, но някои от тях продължават с разстройство да имат. Но са реанимирани в момента. Доколкото разбрахме, сте освободили целият хирургичен блок, за да бъдат настанени там? Да, освободихме цялото хирургично отделение, за да бъдат настанени пострадалите. Ясно ли е каква е причината за натравянето? От какво? От пилешките бутчета, от ролото Стефани, което са консумирали? За момента се изправят изследвания. Тук бяха и Ревокос Благоевград на храните, които са консумирали децата. Но това си има технологично време, за да се види точно дали ще бъде салмонелоза или някакво друго хранителна интоксикация. Казвате, че състоянието им е стабилно. Благодаря ви. Здравната инспекция и Агенцията по храните вече правят проверка в хотела, в който са натровени децата. Ние също ще потърсим каква е причината за поредното натравяне на детски лагер и на Зелено училище. Подробности очаквайте в емисията ни в 19 часа. Благодаря ти, Мариета Николаева от болницата в Разлог, където над 40 деца лежат със съмнение за отравяне по време на Зелено училище. Както разбрахте, състоянието на учениците е стабилно.